Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичния подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Подкаст възможен само единствено благодарение на подкрепата на вас и на нашите партньори. Този епизод днес е подкрепа от компанията Мелан, които устойчиво всъщност подкрепят това, което ние правим, Никола. Мелан са част от Кинкарта, българска софтуерна компания с офиси в различни български градове и в Скопие и Прищина. Те са екип от над 300 свежи, можещи и находчиви девелопери с огромен опит в уеб и мобилните технологии. Ако вие, както обичам да казвам, се намирате на кръстопът и искате да потърсите нова възможност да реализирате вашия талант и да намерите един по-добър живот и страхотен екип, с който да работите, може да разгледате отворените позиции на техния уебсайт. Ще видите линк в описанието. Никола, здравей, приятелю. Добро. Здрасти, Петко. Драго ми е да те видя. И на мен ми е драго да те видя, Никола. Предполагам, че днес, както обикновено, ще започнем с космос. На мен сутринта ми започна с космос, Никола, когато отворих, няма да кажа къде, обикновено си чета първите новини. Запазваш го в тайна. Точно така, точно така. Но когато отворих така, новинарските емисии, забелязах, че се е случило нещо интересно на Марс. Нашето любимо хеликоптерче Ingenuity се е обадило след 63-дневно мълчание, Никола. Сега ние не сме се подготвили да говорим за тая тема, тъй като това буквално се случи, не, може би няколко часа преди този запис. Или всъщност вчера? Преди няколко дни го четох. Значи аз съм закъснял. Ние така почнахме да приемаме за даденост постиженията на това хеликоптерче, което трябва да напомним, че в крайна сметка беше проектирано да направи само 5 полета. Точно така, да. Той е технологичен демонстратор. Идеята му беше да се види, че технологията работи и толкова. Ако се беше провалил на четвъртия път, даже нямаше да го смятат за голям провал, ще кажете. 4 пъти, да. 4 от 5 пак е супер. Но това хеликоптерче взе, че проработи много добре и дори те директно го интегрираха в мисията на ровера Perseverance, с помощта на който Ingenuity общува с нас. Ingenuity общува с нас, точно така. Всъщност Ingenuity няма необходимата антена, така че да предава сигнали директно към някои от сателитите в космоса, които са в орбита около Марс. Ами трябва да предава информацията първо на ровера Perseverance, да го използва като, на английски се нарича Relay Station или ретранслационна станция. И след това данните, които той е добил, той има една камера от долната си страна и начинът, по който беше интегрирано в мисията на Perseverance, е да всъщност да се движи пред ровера, да изследва терена пред ровъра, да дава актуални данни за препятствия по пътя или интересни места, които ровъра да посети, и след това ровъра съответно да наваксва и да го застига. Проблема при, мисля, че беше 52-я полет, не съм сигурен вече, ясно съм съвсем подготвен за това, но проблема при последния полет, който беше при повече от 2 месеца, е, че Ingenuity е пропътувал там, не знам си колко, 500 метра, нещо от този сорт, не е чак толкова голямо разстояние, но се е озовал в район, който е бил много пресечен, имало много скали наоколо. Скрил се зад холм, с две думи. Точно така, или зад някаква скала, което е нарушавало директния контакт с ровъра, който пък си имал друга работа през това време и не е можел да се доближи толкова много, за да се свържат отново. И съответно за тези 2 месеца ровър се приближи достатъчно, за да се свържем с Ingenuity. Но проблемът, нали, на инженерите беше факта, че за толкова време те не са имали никакъв контакт, не са знаели изобщо какъв му е статуса, жив ли е, не е ли жив, дали не му се изтощила батерията. Всичко е окей. Буквално казаха, че... Легати безсмъртната машинка. Абсолютно, абсолютно. Понякога в инженерството се случва така и нещата се случват от първия път. И работят, и работят за винаги. Работят изненадващо, много по-добре, отколкото са дали предварителните параметри, които са заложени. Та от екипа на хеликоптерчето съобщиха, че очакват го обратно в небето на Марс малко след по-малко от няколко седмици. Да. Супер. Това, което беше втрещящо за мен като дилетант, е, че едно такова препятствие от типа на малко хълмче може да, нали, да предизвика срив в комуникацията. Абсолютно достатъчно. Абсолютно е достатъчно. Да, то така работят нещата всъщност и това само подсказва необходимостта от това съвсем скоро в на Марс и на Луната да започнем да виждаме, не знам, някакви комуникационни сателити. Нали? Това трябва да се случи, защото е нелепо да не могат да общуват поради
толкова иначе тривиална причина. Добре, исках само да му обърна внимание, Никола, тъй като тая играчка е страхотна и се радвам, че е жива в крайна сметка. Много ни е любима, да, и ние много и се радваме. Надяваме се да продължава още дълги години да работи там, даже да дочака своя наследник. Да. Следващата доста по-голяма машина, която ще има и повече инструменти на борда. Добре, нова мисия потегли съвсем скоро, Никола. Мисията е в Клит. Хайде да поговорим за нея. Ами всъщност, Петко, трябва да си призная, че за тази седмица бях подготвил други неща, обаче просто миналата седмица беше абсолютен ад под небето от невероятни, страхотни, революционни новини в космоса. Започваме с първата такава, а именно, както каза ти, успешното изстрелване на една от най-дълго очакваните мисии на Европейската космическа агенция. Това е мисията Евклид. И така, за малко разнообразие в нашия живот, това беше една от първите мисии, нали, разгеле, да се казва на наш хубав диалектен български език. Разгеле, да видим една мисия да тръгне от първия път, без никакви отлагания, без никакви проблеми, всичко протече като по учебник. И това е изненадващо, предвид факта, че мисията беше предвидена да стартира по-рано, мисля, че миналата година, ако не се лъжа, и цялата мисия, по принцип мисиите, като се проектират, те се проектират да са с подходящия размер и характеристики, за да могат да бъдат изстреляни с една конкретна ракета. Това е логично, нали така? Само, че тази мисия беше проектирана да бъде изстреляна с една много интересна ракета, която на теб ти е любима и се нарича ракетата Союз. Сещаш се какво се случи миналата година, което наруши до голяма степен отношенията между Европейската космическа агенция и Роскосмос? Нищо смущаващо. Нищо смущаващо, не помня никога да се случва. Нищо интересно, от... но все пак конкретно нещо... 23 февруари насам нищичко, в смисъл скука. Абсолютно, да. И от тази скука, в крайна сметка, происходи това, че доста се нарушиха графиците на изстрелвания, свързани с колаборация между Роскосмос и Европейската космическа агенция. Да си го кажем направо, те ги отрязаха. Не искаме повече да ползваме вашите ракети, с чиято технология, нали, избивате украинци на фронта. Да. И затова ракетата трябваше много бързо да си намери нов, така да се каже, тир, който да изкара в космоса. Това не като да има липса на алтернативи. Ролята на този нов тир изигра отново ракетата на SpaceX, Falcon 9. Това, което обаче екипите на SpaceX направиха, беше наистина невероятно, защото демонстрираха невероятните възможности на съвременните технологии за бърза интеграция, при която ракетата беше готова за изстрелване по-малко от година, след като се смени ракетата. Така че това не е много типично. В принцип, смисъл, тук имаме случай, в който ракетата бива адаптирана към товара, а не обратното. Това ли казваш? Ами и двете, разбира се. И от двете страни, но по-голяма степен от страна на ракетата в случая. И това нещо се случи чудовищно бързо. Ще дам за пример мисията Клипър, която в един момент се оказа, че няма да бъде изстрелвана на SLS. И на нея ще й отнемат доста години. Мисля, че 4 или 5 години беше отлагането. В случая по-малко от една година и вече имаме възможност и даже какво се случи, успя и да се изстреля. Използва се дори първа степен, която вече е летяла веднъж. Това е ежедневие за SpaceX вече, но да, е хубаво да кажем, че една толкова важна мисия. Те са достатъчно уверени в способностите на своите ракети, че да го дадат на нечисто нова ракета. Абе, те лека по лека си вървят към монопол, май струва ми се. Какво стана? Ариана, нещо? Тия всичките неща са мъртви вече, нали? Това... говорили сме и друг път. Даже наскоро, между другото, Ариана 6 излезе, дългоочакваната Ариана 6 на Европейската космическа агенция, излезе на стартовата площадка, за да направи едни предварителни тестове с такова броене до преди изстрелване. Мисля, че ще направят и едно тестово запалване, нямам идея, но със сигурност няма да изстрелят по-рано от до година. Да, те представят си ентусиазма, с който работят, при положение, че вече има толкова успешна система като Фалконите. Но интересно беше, че апарата беше изстрелян успешно. Първият степен бустера се върна успешно, за да продължи да изстрелва космически апарати в космоса и в бъдеще. Апаратът Евклид отива към така познатата ни Лагранж 2 точка, която се намира на
около 1,5 милиона километра от Земята в посока обратна на Слънцето, където се намира и любимия ни космически телескоп Джеймс Уеб. Това всъщност е и първата мисия на SpaceX до Лагранж 2 точката, трябва да кажем. До сега винаги други ракети бяха използвани за изтръване на товари в тази посока. Апаратът ще пътува до там около месец, след което 2 месеца пък ще се извършват тестове, свързани с въвеждането в експлоатация, тестове на системи и така нататък. Какво разстояние беше Лагранж 2? 1,5 милиона километра. Горе-долу толкова. После, след тези 3 месеца, ще започне научната програма, като първите данни се очакват да пристигнат през есента. Основната мисия ще продължи 6 години, като данните ще се анализират в 10 дейта центъра в Европа. 10 дейта центъра? 9 дейта центъра в Европа и мисля, че и по света, тъй като огромно количество данни ще събере тази мисия. Сега, защо е кръстена Евклид? Кръстена е на един математик, който е живял 3 века преди Христа в Александрия. Той се сочи за основоположник на съвременната геометрия, а всъщност плътността на материята и енергията са свързани с геометрията или формата на Вселената, а именно това ще изследва тази мисия, така че логично тя е кръстена по този начин в чест на този математик. Сега целите, които си поставя, са няколко на мисията, да поговорим за самата нея. От една страна, тя ще изследва еволюцията на тъмната материя и енергия, като за целта ще направи най-детайлната триизмерна карта на около 1/3 от видимото небе, като времето съответно ще бъде третото измерение, 3D. Mm-hmm. Представи си третото измерение, 2D ти е самото изображение, плюс третото измерение ти е във времето. Като за тези 6 години ще заснеме 2 милиарда галактики в различни диапазони до 10 милиарда години назад във времето. Краски цифри вече. Ами те са астрономически. Да, астрономически. Сега, другото нещо, което ще изследва, е съответно формата, разположението и движението на галактиката, като по този начин ще ни покаже как е разпределена материята в Вселената и съответно как и защо се е променила скоростта на разширение на Вселената с течение на времето. Това е нещо, което ние знаем, че се е променила скоростта. Знаем и, че в момента тя нараства всеки изминал ден, все по-бързо се разширява под въздействието на какво, Петко? На гравитация. Никола. На тъмната енергия. О, разбира се, Никола, това на го тъмната, знаех само да тествах. На тъмната енергия, да. Която всъщност не знаем какво и затова я наричаме така. Всъщност, това е една от конкретните цели на мисията Евклид, да попълни тази срамна дупка във физиката, която продължава да съществува, да разбереме какво всъщност е тъмната енергия и тъмната материя, които до момента съставляват по-голямата част от Вселената. 95%. Само 5% горе-долу представлява материята, която ние знаем, която физичните закони чудесно описват и ние я разбираме, а другите 95% нямаме си идея какво са. В смисъл имаме някакви предположения, но нищо от това не е сигурно какво е. Няколко думи за тъмната енергия. Вече споменахме, това е основният двигател според учените, който води до увеличаването на скоростта на разширение на Вселената, а пък тъмната материя, тя е разположена във вътрешността и по периферията на галактиките, като определя съответно тяхната стабилност, за да не се разлетят в пространството и съответно определя и начина, по който галактиките и като цяло космическите структури, галактики, клъстери от галактики, начините, по който те трупат материя, нарастват с времето и еволюират. Боже господи, някаква толкова фундаментална величина, ние не я познаваме изобщо. Не знаем. Ние сме само свидетели на нейното присъствие. Ние виждаме резултатите от това, че нея има, но тъй като тя не взаимодейства с материята по никакъв начин, съответно и ние не можем и да я видим с нашите инструменти добре. Тя влияе на материята, определя формата на галактиките и ги държи заедно, но едновременно с това не взаимодейства с материята. А, така. Е, така, за да е по-сложно. Ако имало създател наистина на Вселената, то той е бил един доста извратен. Доста извъртено същество с много голямо въображение. То това звучи като... Не, то буквално не се вписва в... Да. Не може мозъка ни не може да го проумее. И това е нормално. Галактиките и Вселената като цяло са
практически най-сложното нещо, което ни е известно. А също мисията ще разгледа и специално връзката, е това вече е много интересно, връзката между тъмната енергия и материя и гравитацията. Защото гравитацията е една от фундаменталните сили, която ни е най-мистериозна. В смисъл, нито знаем защо е толкова слаба сега, нито знаем преди как е била, нито знаем точно в момента, в който се отделила от другите фундаментални сили, но знаем, чудесно наблюдаваме нейните въздействия. Нали? Гравитацията е нещо, което абсолютно всеки човек познава чудесно. По този начин ние ще разберем доста по-добре фундаменталните физични закони, които управляват Вселената, как тя е започнала, от какво е направена и на къде се е запътила, защото дори и там има различни теории. Как ще свърши Вселената в края на нейния живот, има поне 5 различни варианта, за които аз се сещам. Никола, една скоба може ли да отворя? Приятели, тъй като каза нещо, което би следвало да зная след 10 години рацио и не знам колко десетки, стотици лекции за астрофизика и прочее. Ти току-що каза, че гравитацията се отделила от другите фундаментални сили. Точно значи така ли това, че сме започнали с една фундаментална сила и толека полека се разцепили? Как така бе, човек? Точно така. Започнали сме с една фундаментална сила, която с течение на времето в първите фемтосекунди от сътворението след гигантския взрив, нали... Да. Ако има нещо, което бихме могли да наречем сътворението, то това е. Тогава силите постепенно са се отделили, поне това сочат сегашните модели на физиците. В началото, доколкото знам, даже са били две, след което постепенно от тях са се отделили другите две. Интересно ми е какво става, ако ги събереш. Кои бяха четирите сили, изпълна шести? Сега имаш гравитацията, силно магнитно... Боже господи. Аре, хелп ми да, какво ме гледаш така? Силно електромагнитно поле, слабо е? Не. Как се наричаше това, бе? Силно ядрено взаимодействие. Силно ядрено и слабо ядрено. Слабо точно ядрено така. Взаимодействие и електромагнетизъм. Точно така, да. Да. Майко, как се излагам днес? Ами, то и аз сигурно се излагам. Доста физици в момента ме слушат и си записват и нямат търпение след този епизод да пуснат бележките си за това колко безумно обявявам такива важни и фундаментални неща. Важен аспект на тази мисия е, че тя ще тества достоверността на няколко космологични модела. Нещо, за което вече споменах, че имаме много модели, но за нито един от тях не са натрупани достатъчно доказателства, че то е верния. Така че тук започва и голямата надпревара между моделите, за да се види кой ще опише най-пълно Вселената такава, каквато е. Иначе вече споменахме, това е проект основно на Европейската космическа агенция, с което ние, като членове на Европейския съюз, трябва да се гордеем, разбира се, че подобна фундаментална мисия не е под нито на Русия, нито на САЩ. Разбира се, тя протича и с подкрепата на НАСА. Мисията се подготвя от над 15 години. В нея са участвали за това време над 3500 човека от общо 25 държави. Иначе, от какво се състои самият апарат? Може да го видиш тук на екрана за хората, които ни гледат в YouTube, за всички останали, може би сте го виждали вече. По този начин изглежда телескопа като една тръба с един соларен панел на гърба си. Тази тръба всъщност съдържа телескоп с диаметър 1,2 метра, който ще събира данни и ще ги дава на два научни инструмента на борда. Единият научен инструмент се нарича ВИС. Той е нещо като камера, която прави детални изображения на галактиките във видимия спектър, а другия пък се казва NISP. NISP инструмента е своеобразна камера-спектрометър, който мери в близката инфрачервена област, като съответно събира данни за червеното отместване и ще дава точна информация за разстоянията до и между обектите в космоса, съответно между галактики, клъстери, галактики и така нататък. Сега изстрелваме това нещо в L2, Лагранж 2, където е и Джеймс Уеб. И двата телескопа гледат в близката инфрачервен спектър. И тук логичният въпрос, който някой скрънза би си задал е хубаво да е, имаме един телескоп, който гледа в инфрачервения спектър, що ни е втори? Защо ни беше да даваме там 500 милиона или не знам колко точно беше излязъл за друг такъв телескоп? Ами всъщност разликата между двата телескопа е, че Джеймс Уеб е много по-мощен. Изключително по-мощен. Може да гледа много по-назад във времето, съответно на по-далечно разстояние. В астрономията двете неща са синонимни, както чудесно знаят нашите редовни слушатели. Но
Това, което Джеймс Уеб прави, е, че той може да се фокусира върху една малка точка и да я разгледа в много големи детайли. Това, което Евклид прави, е, че той има 100 пъти по-широко поле на видимост, което му позволява много бързо да картира голяма част от небето. Аха. И това, което ще се случва, е, че двата телескопа ще си колаборират и ще се допълват един друг. Иначе казано, след като в процеса на изграждане на тази триизмерна карта, Евклид ще набелязва зони, на които Джеймс Уеб в последствие ще обърне по-специално внимание, защото съдържат някакви интересни неща. Иначе, най-общо казано, можем да определим мисията на този телескоп е да хвърли светлина върху тъмната природа на Вселената, вече да не е чак толкова тъмна. Тук е място да споделим, че един от екипа на този телескоп на Евклид ще ни бъде на гости, Петко. Това е Маги Лю, която на 25 юли на нашето събитие в Кино Кабана ще представи повече детайли за този телескоп и като цяло за мисията Евклид. Така че... Заповядайте, купете си билети. Купете си билети. Елате, да се видим. Да. Маги, между другото, е топ. Страхотна личност с много силно присъствие и изключително чаровна млада дама. Това го оставяме на страна, но просто виждаш как блика мозък от нея. Даже на моменти ми е малко трудно да изсмогвам, но това е най-вероятно заради моите ограничени ментални способности, Петко. Да, аз заради това избегвам да си направя разходка в ЕСА, тъй като аз само в екипа на Рацио съм най-глупавия в стаята обикновено, пък ама ли там, ако се разходи човек, как се чувства. Еми добре, тия мисии са важни, Никола, и ние така последователно гледаме как се разработват нови технологии. Стреляхме Джеймс Уеб, сега мисията Евклид и така всичко това се случва с очакването да си отговорим на най-фундаменталните въпроси за Вселената. Неща, които предстоят, но това пък не означава, че не откриваме изключително важни неща и в момента с съществуващите технологии, с съществуващите мисии и така и апаратура. Сега аз се надявам, Никола, ти да ми обясниш, аз след като не успях да назова четирите фундаментални сили в Вселената, мисля, че е ясно, че не съм особено добре подготвен. Та за мен е важно да ми разкажеш, Никола, защо откритието на гравитационно-вълновия фон е важно. Ами, всъщност това е много интересно. Както казах, миналата седмица изобилстваше от невероятни и фундаментални новини в сферата на астрономията и астрофизиката. Една от тези новини пристигна малко преди изстрелването на Евклид в четвъртъка, заедно с една друга новина, която след малко ще засегнем и нея. Става дума точно както казваш ти, откритието на гравитационно-вълновия фон. Сега, това нещо не е нещо фундаментално ново, в смисъл на думата, че не е нещо, което изведнъж хората са видели са данните и са казали, ей, гледай какво има. Ами това е нещо, което се подозира от доста отдавна, но не беше напълно и категорично доказано. Ние това, което знаем е, че Вселената е изпълнена с редица вибрации в самото пространство-време, което учените, които се занимават с гравитационни вълни, описват като нещо като космическа симфония, така за да бъде по-романтично. И всъщност това според тях представлява въпросния гравитационно-вълнов фон, който те го наричат така по подобие на микровълновия фон, който пък представлява ехото от големия взрив. Ако си представиш, нали, цялата Вселена като един безбрежен океан, в който всякакви вълни се лашкат напред-назад с различна големина. Горе-долу тези вълни биха били въпросните гравитационни вълни, които са с различен интензитет и така нататък, но те заедно формират някакъв своеобразен фон. Сега, като цяло, гравитационните вълни са теоретизирани от самия Айнщайн преди около век, но докато се установят, това не стана преди 2015 година, когато за пръв път се доказа наличието на въпросните гравитационни вълни. До тогава бяха абсолютна теория. Представи си какво им е било на хората, които са посветили целия си живот, са чакали с нетърпение да видят дали има математици. Смисъл. Да. На тях не им трябва директно доказателство. Експериментът Лиго, а в последствие дублиращият експеримент Вирго, доказаха такива източници гравитационни вълни, като от тогава са потвърдени над 100 такива източника. Повечето представляват сливания на гигантски космически обекти, екстремни, като например черни дупки и неутронни звезди. Като
те излъчват въпросните гравитационни вълни малко преди да се слеят, т.е. процеса на тяхното сливане, те се доближават много близко една до друга, като колкото по-близко се доближават, толкова по-бързо се въртят една около друга, влизат в една своеобразна спирала, при което огромна част от енергията им се изконсумира, за да се излъчат вълни, които се разпространяват в Вселената. Тези вълни са, могат да бъдат засечени в диапазона на между 100 и няколко хиляди херца, но това не са просто обикновени вълни, не са радиовълни, Петко. Това са осцилации на пространство-времето. То осцилира. Това са гравитационните вълни. Мисля, че дадахме късо току-що. Но гравитационно-вълновия фон е нещо съвсем различно. Сега, за да те объркам още повече, първо ще направим едно отклонение. Връщаме се през далечната 1967 година, когато Джозелин Белл, един астрофизик, който тогава е бил все още доста млад, открива необичайен източник на повтарящ се сигнал от космоса в сферата на радиочастотите, който идва от един и същи източник. И съответно астрономите насочват вниманието си настам, става легендарен този източник, бързо се намират и други подобни, като астрономите ги наричат, кръщават ги LGM сигнала, което е от превод Little Green Man или малките зелени човечета, защото това е било най-близкото нещо до някаква форма на интелигентен сигнал, периодично повтарящ се сигнал. Впоследствие се доказва, че това идва от особен вид неутронни звезди, които днес наричаме пулсари. Представяш си разочарованието им. Да, че то... не е техногенно, нали, происхода. Ами... Да, но в крайна сметка не е било чак такова разочарование, особено факта, супер, че пулсарите са страхотни. Че е получена и Нобелова награда за това, но сега интересното е къде отидахме. Сега говорихме си за гравитационни вълни, сега си говорим за пулсари, какво общо има двете неща. Ами, всъщност при сегашното си откритие, учените са използвали предсказуемостта на пулсарите. Ние знаем, изследвали сме ги достатъчно дълго време, достатъчно много на брой, продължение на десетки години, и съответно знаем в големи детайли честотата, с която техните пулсации от двата им полюса, които те излъчват високоенергетични частици, такива снопове от високоенергетични частици, знаем много добре кога идват. И те са толкова точни, Петко, че преди последната итерация в атомните часовници, пулсарите са били най-точният ни часовник. Точно така. Даже са били, по едно време се е смятал изобщо да се зарежат атомните часовници и да се използваме изцяло пулсарите. Сега, обаче понякога от време на време наблюдаваме разминавания. Някои от тези разминавания може да се дължат на някакви вътрешни явления, характерни за самите неутронни звезди, от които проистичат. Но понякога такива разминавания в пулсациите, в честотата им и така нататък, се наблюдават при няколко пулсара, разположени на хиляди светлинни години един от друг едновременно. Което вече трябва да ни говори нещо. Очевидно имаме някакъв процес. Нещо се случва. Според учените става дума за изкривяване в пространство-времето, което се разпространява като цунами в този регион на космоса. И съответно, нали, скоростта на светлината е константа, знаеш. Тя не може да се промени. Да. Съответно, времето, за което можем да регистрираме въпросните пулсации, е времето, което отнема на въпросните пулсации да стигнат от източника до нашия инструмент, с който ги мерим. Обаче, това време може да е или по-дълго, или по-късо, в зависимост от това какво разстояние изминава до нас. Ако приемем, че пространството е стабилно, то това няма да се променя никога. Но ако имаме такива осцилации в пространство-времето, които разтягат пространството в определени райони и го свиват в други, съответно времето може в първия случай да отнеме по-дълго време за сигнала да стигне до нас, в другия случай по-малко време. Така че... Разбрах го, Нико. Ето, да. Nice. Радвам се, че... Добра работа. Да. Успявам да го обясня, макар че това е изключително сложна материя. Сега, 15 години задълбочени изследвания са извършили учените за това изследване, като за това време те са изследвали активността на 115 различни пулсара. Става дума за учените от Американската нано-херцова обсерватория за гравитационни вълни, накратко нанограф, като
те след това 15 годишно задълбочено изследване, не знам как се извършват 15 годишни неща вече в съвременния живот, Петко, а имам чувство, че най-дългия период, в който хората гледат в бъдещето, е един мандат. Да. А сега обаче ето, че учените могат да гледат и по-продължително време, цели поколения учени вероятно са сменили за това време, та те са установили, че в Вселената има множество източници на различни по интензитет гравитационни вълни, които произвеждат нещо като космически шум, който се състои от вибрации с дължина на вълната от няколко стотин хиляди светлинни години. Да, за да добиеш представа, това е на ниво Вселена. Не мога да добия представа никога. Значи тези неща са абсолютно незабележими от Земята. Нищо от това не се отразява нито на живота, нито на процесите тук на планетата. И съответно без пулсарите ние изобщо нямаше да можем да ги детектираме тия неща. А резултатите са потвърдени от 6 независими екипа от различни държави. Като, например, голям екип от Европа, от Индия, Китай, Австралия, Япония и така нататък, като те са използвали за техните потвърждаващи изследвания различни пулсари от тези 115, които споменахме, но резултатите винаги са същите. Така че очевидно откритието е нещо много голямо. Учените го описват с достоверност 4,5 сигма, което е много близко до абсолютната 100% достоверност. Чакай. Смисъл, каква е тази класификация? Каква е тази... Помниш ли като откриха Хиггс бозона? Да. Тогава учените бяха го открили, ама резултата беше в началото нещо като 3 сигма. И затова на тях им се наложи още няколко години да събират данни от големия дронен колайдер, докато достоверността достигне 5 сигма, което е неоспоримо и абсолютно никой учен не може да го оспори, когато достигнеш. Това е, Земята е кръгла, примерно ами, е 5 сигма. 5 сигма мисля, че беше 99.99999 за достоверност. А това... Докато... Смисъл, това е числова... Чакай сега, смисъл, как се такова... Извинявай, пускам те по съвсем друга тангента, не съм много нати с статистиката, признавам си, но конкретно... Това е статистически инструмент. Статистически инструмент е, да, като конкретно за сигмите не мога да ти кажа, но знам, че абсолютната достоверност се достига на след границата 4,5 сигма, когато нали, никой учен вече не може да успори твоето откритие, но има открития, които се обявяват и по-рано, например на 3 или на 4 сигма, като сигурен сигнал, че нещо има там. Нали. Но не мога да ти кажа точните стойности. А то индекс кой го дава в крайна сметка? Или това си е... В смисъл някакви стандарти са това. Някакви, стандарти, някакви да. Стандарти в науката, които са доста скучни в момента да ги обяснявам. Да, бе, просто за пръв път го чувам. Степен на достоверност, еди колко си сигма. Учудвам се, защото наистина това доста беше пропагандирал. Може би вече сме го позабравили. Най-вероятно, да. На Хиггс бозона. Така че нещо, което е интересно е, че тези пулсации, интензитета на тези пулсации е много по-голям от първоначално очакваните и заложените в първичните модели. Два пъти по-голям. Тоест два пъти по-шумна е Вселената, два пъти повече итерации и пулсации в пространство-времето, което не се знае на какво точно се дължи. Не е ясно и какво ги предизвиква, от какво са всички тези източници. Нали, тези, които знаем и които засичаме, са най-големите източници на въпросните. Това са мащабни явления, като сливането на неутронни звезди, черни дупки помежду си и така нататък. Но вероятно има и други източници, като например свърхнови и други космически явления, много от които вероятно не са добре изследвани в момента, но възможно е въпросният гравитационно вълнов фон да се дължи и на някакво мащабно космическо явление, което се е случило в ранните етапи на формиране на Вселената, например в процеса инфлация, който процес не засяга нашите спестявания, както по-актуалният му аналог, нали, който в момента доста се говори за цената на Салама Санчо и така нататък. Процесът инфлация в космологията засяга рязкото разширение на ранната Вселена в периода от 10 на минус 38 до 10 на минус 32 секунди, Петко. Това са... Да. Някакви умопомрачително малки... Величини, да. В които се смята, че Вселената се е разширявала със скорост по-голяма от скоростта на светлината. За известно време. После се е забавила. Но тогава нещо фундаментално. Тогава е... Това е момента... Нали, може би си чувал тази история, в който мисля, че
Стивън Хокинг си е говорил с папата и той точно това е разказвал. Ние сме толкова близо да разкрием тайната на сътворението, какво точно се е случвало. Нали, най-големия проблем ни е да разберем какво се е случило в тези най-ранни етапи, да. Буквално там части, аз не мога даже от фемтохилядни части от секундата. И тогава папата му е казал, не, точно там не дейте да пипате, защото там е Господ. Тогава е момента да бъде светлина. Това е анекдот. Да. Иначе въпросното откритие отваря нова страница в астрономията, като разкрива изцяло нова област, която вече беше разкрита до голяма степен. Това е гравитационната астрофизика и дава надежди, че с нейна помощ може да се откриват много нови обекти, ще можем да разкрием повече за природата на тъмната енергия и материя, за които вече, нали, пък инструментът Евклид в предишната новина също се занимаваше с тях. Ще разберем повече за това как работи самата Вселена. Иначе проектът ще продължи още 4 години, така че се очакват нови открития и оттам. Фантастично. Има много малко неща, които обожавам и презирам едновременно, Никола, и това е космологията, именно защото мозъкът ми е тотално неспособен да работи първо с величините и второ с концепциите. Не е твоя мозък, Петко, като цяло мозъка ни, колкото и да е сложен да се гордем с него, не е направен, не е еволюирал, за да възприема толкова гигантски понятия. Смисъл, да, просто да. Не е имал време. Чисто еволюционно. Но пък се радвам, че е достатъчно умен все пак мозъка ми, за да предизвиква шок. За да чоплим повърхността поне. Добре. Другото голямо откритие, Петко, е в сферата на нещо, което съм сигурен, че разбираш повече от гравитационните вълни и осцилациите в пространство-времето, и това е природата на неутрино физиката. Разбира се. Мисля, с нея сме на ти. Та. На едно огромно вие. Същия ден, четвъртък, там 26 юни ли беше, мисля, че тогава. В един и същи ден се случва. В един и същи ден две огромни открития в физиката. Те всички бързаха преди изстрелването на Евклид, нали, за да бляснат. За какво ли се е говорило през това време в мас-медиите си? Ми е любопитно просто като контраст. Иначе, неутриното какво е по същество, то е много трудно за изследване. Това е такава елементарна частица, която има много слаб заряд и почти не взаимодейства с материята, но пък в неутрино частиците ни е надеждата за да открием път към нова физика. Там имаме много неясноти и най-вероятно се крие нещо заровено, със сигурност. За да изследваме неутриното, което, както казахме, е много трудно за изследване, трябва да се построи много специален апарат. Такъв е построен, забележи, Петко, не къде да е, ами под Южния полюс. Що пък не? Под Южния полюс? Да, е така. Решаваме да построим под Южния полюс нещо, което наричаме Ice Cube, и това е най-голямата функционираща в момента неутрино обсерватория в света. Абе, човече, ти си правиш майтап, смисъл това. Ние вече верно сме живееме в киното, човече. Какво е това? Представи си от гледната точка на писатели на научна фантастика от началото на 20 век. Това е брутал. Ето, бруталното те първо започва, Петко, тъй като под Южния полюс ние сме прокопали тръбовидни канали в леда на дълбочина 2,5 км. What? Като на дъното сме разположили множество сензори, така наречените фотомножители, които са свързани с специални кабели по подобие на перлена огърлица на определено разстояние един от друг, и съответно всеки от тези кабели е с дължина 1 км и имаме 80 такива, които образуват общо един гигантски детектор с размер 1 кубически километр. Не знам дали мога да си го представиш. Защо никой не говори за това? Говорили сме. В момента се строи един подобен под езерото Байкал, ако си спомняш, сме говорили за него. В него имат участие руснаци, европейски консорциум. Това е брутален инструмент. Аз не мога да повярвам. И построен под Южния полюс, да. И тези перлени огрелици имаме 80 такива, като когато се излъчи каквато и да е светлинка, абсолютно единични фотони, които дори нашето око е неспособно да види, въпросните фотомножители могат да ги засекат и съответно те изпращат сигнал по кабела, за да кажат, че там нещо има. Сега, това е начинът, по който ние можем да фащаме неутрино, защото то не взаимодейства
много добре с материята, но понякога взаимодейства и по-специално при челен сблъсък с определени частици, те могат да се трансформират и да отделят фотони. Сега, повечето неутрино, всъщност, което се генерира навсякъде около нас, мисля, че даже имаше някакво сравнение, че през върха на палеца ни във всяка секунда минават някакви милиарди частички неутрино. Повечето неутрино, които прелитат покрай детектора, изобщо не се засичат, не взаимодействат с него. Светлина идва, когато неутрино се удари в електрон, което е много трудно електрона да го засече, защото той, както знаеш, е квантова частица. На две места едновременно, да. Неутриното го засича. Там надмогва го с количества. И тогава се излъчва, съответно, Чиренкова радиация, която фотодетекторите засичат. Сега, между тях и повърхността, между тези детектори, един кубичен километър детектор, между него и повърхността има 1,5 км твърд лед, който се използва като изолация. Идеята е да не идват толкова частици от космоса. Навърха, малко преди повърхността на леда, пък има други детектори, които застичат други частици. Иначе казано, идеята ни е, когато някакви явления се случват, примерно изригване на Слънцето и така нататък, когато почват да изобилстват повече високоенергетични частици, съответно се засичат и повече неутрино. И тези детектори отгоре, идеята им е да ни информират от какво е източника на неутрино. В смисъл, ако имаме някаква повишаване на активността на неутрино, но пък имаме и повишена активност на Слънцето, ние знаем, че можем да приспаднем тези двете неща. Сега, най-добрите неутрино детекции всъщност се случват, когато сблъсците с частици, когато неутриното идва от обратната страна на планетата Петко и преминава през 1000 км скала, за да се сблъска точно там, където е нашия детектор. Тогава са ни най-достоверните и това е целта на въпросният Ice Cube. Ice Cube засича по 100 000 неутрино частици на година, като повечето са генерирани в нашата атмосфера, когато високоенергетични частици, излъчени от Слънцето, взаимодействат с атоми в атмосферата, тогава се излъчва неутрино. Има неутрино, излиза и от нашето Слънце, доста по-малко количество, но едва стотина на година са източниците извън Слънчевата система. Те са така нареченото електронно неутрино. То е незаредено и съответно не променя посоката си на движение, взаимодействайки с магнитни полета в космоса. Това означава, че по пътя си към нас, то се движи в абсолютно права линия от източника си и съответно това, тези частици могат много добре да се използват за откриване на източника на неутрино. Сега, данните са събирани за последните 10 години, за преди да се направи въпросното обявление. Чакай, това го има от 10 години? Да, 10 години го има. И даже малко повече. Та експериментите са установили източник на неутрино в Млечния път, в нашия собствен Млечен път, което е, ние знаем, че е така, но до сега не е било правено. Като дори учените са успели да направят карта на част от нашата галактика, на която се вижда интензитета и разпределението на различни източници на неутрино. Къде има повече неутрино, къде се генерира, къде се генерира по-малко и така нататък. Като съответно, за да разграничим неутриното, което се генерира в нашата атмосфера, спрямо това, което се генерира в Млечния път, ние трябва да можем да приспаднем тия неща, да компенсираме. Затова ти казах, че са тези детектори отгоре, които компенсират под някаква форма, за да знаем ние кои източници на неутрино са ни извън Слънчевата система. И съответно, за да направят този процес доста по-ефективен, тъй като той е много, много труден, свързан с множество изчисления. Учените са използвали изкуствен интелект, който е дал възможност 20 пъти повече неутрино частици да се идентифицират от този космически происход. Та много чувствителните детектори по отношение на времето на излъчване позволяват на учените да триангулират точният източник къде
в нашата галактика или съответно в друга галактика се е излъчило това неутрино. Това е супер, защото благодарение на тези данни учените са разкрили няколко конкретни източника на неутрино в нашата галактика, към които можем да насочим своето внимание в бъдеще и да разберем какво точно се крие там. Иначе въпросният детектор и въпросният метод на детекция може пък да се използва в бъдеще не само за да разкрием повече данни за природата на неутриното и съответно в търсене на нова физика, но можем да събираме и данни за обекти, които иначе са скрити под облаци от прах и газ, като например области на активно звездообразуване, където под така пелената от прах, от която се образува новородената звезда, ние не можем да видим нищо иначе. Така че много, страшно много интересни новини. Никола, днес ми щупи главата, разбираш. Повече новини са доста сложни. Надявам се да не съм щупил само твоята глава. Да виждате какво се случва само за една седмица. Не. Страхотни новини. Отново призовам хората да влязат и в тубата, за да видят, ние показваме схематично как изглежда този брутален научен инструмент, който очевидно е бил в полезрението ми от 10 години насам. Сме избрали да го игнорираме. Брутално нещо, да. Смисъл на 3 км надолу, дълбочина, и ни пръти. Невероятен инструмент. Отгоре има една лабораторийка, между другото, което си е точно като от класически филмов сценарий на някакъв техно-хорър. Абсолютно. Предполагам, че там има по 2-3 самотни учени, които се сменят периодично. Аз и работят. Даже съм учуден, че досега не е експлоатирано това в Холивуд. Да. Знаеш как започват такъв тип филми на точно така някакво отдалечено обсерватория или изолирано място, някакъв учен прави някакво невероятно откритие. И изведнъж има радиомълчание, те отиват да проверят какво става с него и там вече се разгръща цялата история. Да, намират ги всички застреляни. Застреляни в добрия случай. Да. Нали, в още по-добрия случай нещо им излязло от гърдите. Нали? Добре. Ами, хубаво, Никола. Да, фантастични новини. Сега, приятели, както знаете, ние в Рацио обичаме да се фокусираме конкретно върху отделни теми или направления в рамките на различните месеци. Този месец юли сме го посветили на екология. Това е нашия зелен месец, приятели. Много се радваме, че имаме нов партньор с силен залог в темата и това е Yetel. Yetel имат последователна и конкретна стратегия за устойчиво развитие, както е редно, в която основно място заема и грижата за околната среда. И в том с тази стратегия, заедно с Yetel, ще комуникираме екотеми през целия месец юли. Теми, които ние подготвяме заедно. Първата ни спирка, Никола, в това пътешествие е слънчевата енергия. Какво си ни подготвил за слънчева енергия, Никола, днес? Ами, Петко... Като казвам слънчева, соларна, не е ли по-топната? Соларна, разбира се, да. Слънце, солар, едно и също, но соларната енергия, трябва да кажем, че е една от най-бързо развиващите се форми на възобновяеми енергийни източници, които използваме. Към момента тя съставлява едва 3,6% от глобалното производство на енергия, което е много малко, но на фона на всички останали форми растежи е най-бърз. Пролиферацията е най-голяма, а развитието на технологиите е най-бърза. Тя е в момента на трето място сред възобновяваните енергийни източници, след хидроелектрическите централи и вятърните такива, като се очаква като цяло ВЕИ да продължават да растат и да достигнат 45% от общия енергиен микс до 2050 година. Това е всички ВЕИ. Да. Дали това ще стане, ще видим. Ще стане, ще стане по-бързо. Със сигурност голяма част от този процент ще се дължи именно на растежа на соларните електроцентрали и термосоларните такива, разбира се. Така, основният проблем обаче на соларната енергия, който се изтъква от множество скептици, е факта, че тя е прекъсната. В смисъл, от време на време я няма. Например, като не грее слънцето през нощта или когато има облаци, нямаш слънчева енергия, докато в тези моменти търсенето на енергия не намалява. Да, даже понякога, случай, да. Понякога и се увеличава. Сега, инженерите от години искат да поставят поради тази причина соларни панели в космоса, така наречените Space-Based Solar Power или SBSP, за който му се прииска в последствие да прочете повече по темата, като целта е да се събира електричество 24 часа на ден, 365 дни в годината, когато поставиш соларния панел в орбита на Земята, на орбита, в която той е непрекъснато обърнат към Слънцето, т.е. нямаш никакви прекъсвания. Освен това, в космоса пък и Слънцето е доста по-интензивно и можеш да събираш повече. Колко интензивно? Ами оказва се, че панел в космоса
панел, поставен в космоса по този начин, ще бъде поне 8 пъти по-ефективен от най-ефективното място на Земята. И това е през цялото време. Така че това е логично да смятаме, че така можем да добиваме наистина доста ефективно енергия от Слънцето. Ние вече го правим. Имаме такива соларни панели на сателити. Всеки от сателитите в момента, повечето от сателитите, мисля, че всеки от сателитите в космическа орбита, в земна орбита, се захранват с такива панели. Международната космическа станция, даже наскоро те ги смениха. Мисля, че наскоро излезе новина, че сменят последния с последния от тези гигантски 4 панела, които захранват станцията, с нов такъв по-ефективен. Но големия проблем е, хубаво, ние ще я добием, ама ние искаме да я ползваме на Земята. Как ще я транспортираме? Очевидно не мога пънем кабел. Нали? Очевидно ли? Ами, няма да стане с разклонители удължителчета от Lidl, Петко. Просто няма да се получат нещата. И тук учените имат решение. Има два основни подхода, които се използват за това и които се теоретизират. Ние с използване на микровълни, другия с използване на лазери. Почваме отзад напред. Лазерите са слаби в момента. Нямаме достатъчно силни лазери. Нямаме достатъчно добра способност да фокусираме техните лъчи, така че да ги използваме. Затова повечето дизайни се използват микровълни. Микровълни в диапазона от 2 до 5 гигахерца, като за този диапазон атмосферата ни е абсолютно прозрачна. Идеално ги пропуска, което означава, че ще имаме минимални загуби на енергия спрямо използване на други спектри. Разбира се, загуби има винаги. Сега, способността ни да пренасяме енергия от космоса на Земята се дължи на един процес, който се нарича интерференция. И Петко, за да затвърдя концепцията, че този епизод само те мачкам с някаква физика, дето и аз не съм сигурен доколко я разбирам, ще се опитам да обясня точно какво представлява интерференцията. Интерференцията се дължи на вълновата природа на светлината, не на квантовата й. Ако насложим няколко вълни една върху друга, когато пиковете на вълните им съвпадат, те резултират в един по-голям пик, който е равен на сбор на амплитудите на двете вълни. Това си го спомняш от физиката. Да, нали така? Да. Съответно, ако ги разминеш, така че пиковете им да се разминават точно, т.е. обратните им фази да съвпадат с пика на другата вълна, тогава пък вълните се гасят взаимно. Нали? Така. Това е процесът на интерференция. Сега, ако имаш обаче няколко източника на вълни, ти можеш буквално да насочваш енергията така, че пиковете да се събират в определена посока и да се гасят във всички останали. Mm-hmm. И по този начин, подобно на лупа, ти можеш да фокусираш по-голямата част от енергията на сравнително малко пространство. Това е и метода, който се залага в процеса на прехвърляне на добитата електрическа енергия в космоса с соларни панели към Земята и всъщност учени от Space Solar Power Project на водещата технологична институция в щатите Caltech, наскоро са извършили първият успешен безжичен пренос на енергия с помощта на микровълни, това за което говорихме, като за целта те са използвали специален демонстрационен апарат, който тежи 50 кг, изстреляне в космоса на 3 януари тази година на борда на Falcon 9 ракетата на SpaceX. Той е бил с 1 кубически метър размер и когато е стигнал в космоса, се е разгънал като един трансформер, така се е разгънал и образува един овал с диаметър 50 метра. Той се състои от сравнително ефтини силициеви соларни панели от едната страна, която сочи към Слънцето, а от обратната страна съответно има микровълнови предаватели. Сега целта на мисията е била да се изпрати такова микровълново лъчение от единия край на апарата до другия. Нали, имало е и предаватели, и приемници, и в последствие, когато този експеримент е бил успешен, да се опитат да изпратят и към Земята. И всъщност станция на покрива на Caltech, доста импровизирана такава, е успяла да засече сигнала, т.е. енергията успяла да стигне до Земята. Приемниците на излъчената от космоса енергия, обаче в реални ситуации ще трябва да са антени с много голяма площ. Т.е. вече даже се имат специално име, се наричат ректени. И сега, тъй като това да събираме енергия и да я пращаме към Земята, звучи малко
малко притеснително. Да. В смисъл, ами ако я изпратиме в главата на Петко, докато ходи през цялото шишма... време това си мисля, между другото, да. Ами всъщност може да се успокои, защото нямаме способност толкова добре да колимираме, т.е. да съсредоточиме излъчванията. Това, че се разпръсква пък произволно, не означава, че е по-добре. Нали? Изпепеляването на цял град също няма да е възможно, защото това, което ще можем да изпратим, е енергия с плътност от между 100 и 300 вата на квадратен метър, което в сферата на микровълните, но в слънчев ден на екватора, например, енергията, която се получава, е 1000 вата на квадратен метър, т.е. доста повече, а пък в облачен ден в умерените ширини е около 100 вата на квадратен метър. Тук обаче е важно да кажем, че това е целия спектър, не само микровълни. Така че има малко повече микровълни там, където го пращаме. Не знаем какъв ще бъде ефекта, но вероятно няма да е нещо съществено при всички случаи за живите организми. Интересното е, че Великобритания води в това отношение в една своеобразна надпревара, която се оформя в момента, сега ще разбереш. Та Великобритания наскоро сформирането на консорциум, така наречения Space Energy Initiative, който съдържа 50 компании, сред които водещите компании Airbus и Lockheed Martin, които заявиха желание да реализират мащабен проект до 2040 година, доста амбициозно, на стойност 15 милиарда паунда. Целта е да се генерира огромен соларен парк в космоса, който да събира 2 гигавата енергия, горе-долу колкото една ядрена електроцентрала. И горе-долу на същата цена, или малко по-евтино даже излиза. Ами... Да. горе-долу на същата цена. Ако е Белене, нали, това е два пъти. Горе-долу на същата цена. Китай по-рано обявиха, че също искат да градят такава орбитална станция, като те дори твърдят, че ще я завършат до 2030 година. Има демонстрационен проект пък на Европейската космическа агенция, който се нарича Solaris. Японците и САЩ също се включиха наскоро в играта. Интересното е, че и военните проявяват интерес към тази технология, защото се интересуват от възможността да зареждат дистанционно дронове от космоса и по този начин да не им се налага толкова често да кацат на Земята. Има множество предимства въпросната технология. От една страна, както казахме, може да добиваш енергия през цялото време, доста по-високо ефективно е това, този добив. Въглеродно неутрално е. Ако се изгради по правилния начин, може да съществува доста дълго време в космоса, тъй като там няма прах, който да се полепва по соларните панели, има доста по-малко необходимост те да бъдат чистени и така нататък, независимо от конфликти, защото имаше един голям проект, който трябваше да строи гигантски соларни паркове в Сахара, обаче това са райони, които не е много добре да се строят скъпи неща и да се оставят без надзор, а надзора вероятно трябва да включва стени и картешници и така нататък. Това тук са предимствата, обаче недостатъците са доста, доста повече. Както казахме, изключително скъпо е изстрелването на големи товари в космоса в момента. Съответно, въпросното нещо със сигурност ще надскочи всякакви предварителни отчисления за бюджети и така нататък. Скъпа ще бъде и поддръжката им, защото съответно в космоса имаш доста буклук, имаш микрометеорити, които често ще удрят панелите. Не се знае скоростта, с която те ще деградират, а пък ако трябва да изпратиш космически ремонтьор, това ние не сме го правили от времето на Хъбъл, нали, когато го ремонтирахме няколко пъти. Вече нямаме космически совалки, с които това да го правим, така че при всички случаи това ще бъде едно много, много, много скъпо начинание. И тук доста скептици насочват вниманието, че далеч по-добре би било въпросните средства да бъдат изразходвани тук на нашата планета, където с тях може да се направят доста по-смислени неща. Могат да се построят соларни паркове именно на местата, където енергията ще бъде използвана, т.е. локалното разпределение на източниците на енергия, за което толкова много се говори последно време. И другия голям проблем, нали, вече споменахме, ниската ефективност на трансфера на енергия от космоса към Земята също е голям проблем. Ти тия 2 гигавата ще ги добиеш горе, ама додолу не се знае колко ще стигнат. Те първа ще се... Тъй като имаш множество преобразования на енергията. И другия много голям проблем е, че приемниците на Земята ще вземат площ, много голяма площ, Петко, до 1000 квадратни километра.
всичко. 1000 квадратни километра за тази 2 гигаватова на Великобритания. Ето, това е нелепо вече. Нали? Нали, ти можеш това нещо да си го представи, можеш и в океана да ги събираш под някаква форма, за да поне да не разходваш такава... Или над големи водни басейни с прясна вода. Обработваема площ, но при всички случаи е голям проблем. Инфраструктурата на Земята също ще бъде скъпа. Но нещо, което много малко се говори, е фактът, че добиването на енергия, на такова голямо количество енергия в космоса, може да обезпечава работата на множество сателити, станции и друга инфраструктура в космоса. Да, да, да. А там нещата ще бъдат много по-лесни. Там вече ще можем да използваме и лазерната технология, тъй като разстоянията вече ще бъдат по-малки, няма да трябва да се съобразяваме с атмосфера, ще може сигнала директно да се предава, сигналът съдържащ енергия, с който могат да се зареждат спътници и такива неща, което ще наложи примерно много по-малка необходимост да имаш толкова големи солари панели на бъдещите космически станции. Те ще бъдат доста по-функционални, ще имат много повече полезен товар, да. И така нататък. Така че това си го представи като една своеобразна нелепо би било да го наречем бензиностанция в космоса, но няма значение откъде идва енергията, ако тя идва в достатъчно подходящ вид ти да я използваш. Така че за мен по-скоро това е голямата полза. И това е нещо, което вероятно целенасочено не се говори от страна на никой от консорциумите. Те са насочени по-скоро към това колко ще бъде полезна на Земята и така нататък. Да. По-скоро заради факта, според мен, да получат одобрението от страна на хората и обществото за подобно нещо. Но всъщност, според мен, цялото това нещо демонстрира ясни амбиции за сериозен растеж на инфраструктурата в космоса. Абсолютно. Да. Както в орбите, така и на планетите. Аз се замислих също, но, нали, че и това. Но не се знае. Може би в процеса на изследване тази технология ще бъде оптимизирана до степен, в която тя наистина може да играе важна роля и тук на Земята. Имаше подобни проекти преди време, в които са свързани с използване на лазери, които да фокусират енергията си. Вече това е наистина малко стил един филм, една от частите на Джеймс Бонд, ако си спомнеш. Но такива лазери, които да фокусират енергията върху водни басейни, които да се затоплят и от тази разлика в температурите се добива енергия, което също е готино решение, но на този етап не е ясно доколко можем да го ползваме, но наистина факта, че сме се насочили към това е супер и факта, че продължаваме да намираме начини добива на енергия от Слънцето да е все по-ефективен и по-добър. Да, да, да. Абе да, всички тия решения звучат много алтернативно, много концептуално, много секси. Доста по-осъществими от сфера на Дайсън. Да, между другото, да. Има и по-фантастични неща. Пък на друга страна съм съгласен, че може би фокус следва да е върху някои, може би, по-практични решения тук на Земята. Има немалко проблеми, които трябва да се адресират от грида през устаряваща инфраструктура, в смисъл нашето ниско въглеродно бъдеще. Основните стъпки, които трябва да предприемем, са по-скоро тук и те са, нали, не изискват някакъв, кой знае колко мащабен технологичен пробив. Иначе, нали, соларната енергия видимо се развива, вече дава резултати и на Земята, както могат всъщност да декларират и нашите партньори в нашия екологичен месец юли. Компанията Yetel, освен че съм доволен от техния сигнал, съм изключително впечатлен от факта, че тяхната най-енергоемка част всъщност от мрежата има, това именно захранването. От 2023 година вече разчитащи точно и за това, за което си говорихме, на соларна енергия. Пуснали сме един линк малко по-долу, за да видите едно кейс стади за това как една компания всъщност впряга бъдещето, за да е по-устойчива и по-ефективна. Благодарности на Етел за това, че подкрепиха този епизод. Ще продължаваме да си говорим за екологични теми в рамките на месец юли. Може да следите и нашите събития на сайта racio.bg. Събития, които предстоят и ще бъдат изключително готини и интересни. Благодарности на хората, които ни подкрепят в сайта Patreon или просто го правят през racio.bg, наклона черта support. Може си купите тениска. Днеска съм с една такава. Jurassic Park Social Club. Да, един хубав артефакт от изминалия вече Racio форум. Така че да, купете си тениска, разкажете за нас, харесайте този подкаст и благославяйте и желайте здраве на Никола Киреков. И много ще се радваме. Сигурен съм, че много физици днешния епизод са изтръпнали и вече им се тресат клавиатурите.
Пишете ни за всичко, което ви харесва и съответно всичко, което не ви харесва. Ние винаги сме искали и проявяваме желание да сме по-добри, по-точни, по-коректни, да, по-интересни. Макар и не винаги по-забавни, защото не сме толкова добри в това. Критиките ги пращайте на Никола, моля. Аз не съм толкова отворен към негативна критика. Да. Аз не обичам такива неща. Та, пожелаваме на всички ви толкова продуктивни седмици, колкото беше изминалата седмица за астрофизиката. Точно така, точно така. Try to beat that, нали? Абсолютно. No pressure. Да, no pressure. Благодарности на нашия екип. Разбира се, да не забравяме Явор Пачовски и Жорба Цилов. Гледай, майко мила, как спейсаутнах точно на най-важния човек. Благодаря ти, Жорка, за хубавите визии, визии, които може да видите и в YouTube. Там, как се казва, subscribe, like, share, ала баба. Това е от нас. До следващия път. Чао, приятели. До скоро и от мен.